приятели, нещастливия клип на Евротрък Симулатор 2 мултиплеер. Както виждаме, някакви хора са се блъснали и щяха да ударя, един ще удари мен по някаква причина, без причина. Ще ви покажа моята Скания. Купувал съм си модове, за да направя така, защото... Това не беше много добре. Мисля, че първо ще спрем на някоя бензиностанция и тогава ще ви покажа. Само че трябва да изчакаме бензиностанция. Ще ви покажа как изглежда самата Скания отвън. Ето отвътре. Ето тук имам такова. Опа. Скоро ще трябва да идва някой град. Явно. Както гледам. Но това не го мислим сега, да сменим скорост, защото скоростната кутия ще се щупи. Страхвам да се виси. Взех малко остричек за боя. Силна все пак. Ще добием да видим. Колко казвам, че това не гледам, ама... Няма да ми се пише. Над 120 със сигурност, защото гледам, че километрата съм тяло. По принцип с тази Скания, когато не е щупена, съм стигал, не знам, 150, 60, може и 70 да дигнеш. Зависи как караш. Опа, виждаме бензиностанцията наблизо. Не видях колко точно километра тези тук. Да би трябвало да бъде. Къде ще е тази бензиностанция? Ето я тая отсреща. Майко, тази Скания може ще стане. Докато снимам този клип, не искам да кажа. Няма да го снимам цял ден. Дали има нужда от гориво? Да проверим нещо. Няма да се зареждаме. В такъв случай сега ще ви покажа без исках да си. Да паркираме на по-ясно място. Паркираме се така е на светища. Как съм си сложил сандвича, ще се развали. После как ще го изям? Не е много чудно, но не е за важното. Тази тромба последната не беше много добра. Палема камиона. Камионът между другото е много добър. Като километри развива доста. Ето го си след такива. Това са... Как стига става? Сега ще го правя аз. Бива си го доста. Тази. Та после на белгите, че нищо не се вижда по този 10 път, където са ме заблудали. Не че аз няма че имам дестинация, аз просто си избрах едно случайно място, аз не имам къде отивам. В такъв случай. Няма да видим сега къде отиваме. Към Мегфорд, обаче мисля да завием насам. Така... 95 км, сега ще ги минаме.
без никакви проблеми. Аз мислех да хода надолу, ама явно съм обърнал пъти. Нищо е, сега като такова. Стигаме до... Не си спомням как беше. Стигам до този град, че ходим по един друг. И... Опа, забравих да включим скорости. Много лошо. Карата съм си я направил с 6 скорости. Това го качих в новия апдейт и е много добра. Особено като е с 6 скорости. Защо влизам с бой? Чакай за бой да влизам, не така. Карам малко без правила, ама... В момента да спазвам правила... О, и камера тук има. Айде, ще ме снима. Нищо. И камерата ме снима. Всичко за мир. Караш, камерата снима. Какво да се прави? Трябва да продължим, мисля. Опа, пак идва за бой. Защо Защо за бой? Тя да свигнем на този. Това ни забелязва. Аз го поздравявам. Мисля от този град да вземем кола, защото те са по-бързи. Така да кажем. Да пробвам там да купя кола, да я апдейтвам. Ще ме гледате. И да отидем до другия град и там да свържим епизод. И може би ще качим епизод как тръгвам там. Но най-вероятно да е с още някой. Първият епизод го започнах сам, защото видих телефон. Я, тук има там. Сега стигаме. Стигаме с две места, ние сме... О, Тайгър. Нали е моето ганя? Да си я паркирам. Опа. Ти лагаш от това. Аз така бъде. По-скоро ще покладам. Така, угасихме пътняна. И аз сега да видим аз дали имам някаква количка. Нещо. Ако имам нещо да го продам, защото... Много имаме, ама ако да взема, трябва да почнем от друг град. От Прага май. Добре, хайде ще почваме така. С нея ще кажа. Сега къде ще ни сложи, не знам. Сега да видим. Кой град ще сме. Защото това също е важно. Да, както и предполагах. Така, сега да отбележим другата дестинация. Днес съм решил да ходим до Братислава. Или не, до Виен исках, но може да ходим и до двете, не е никакъв проблем.
Ох, тия светли като... Опа. Ох, тия ми надуха главата, да се махаме по-бързо тук. Дам ли се да оправяме? Това не мога да се свърши тромби. Да е по... Такова нещо, тък го бяха качили тази кола и аз не знаех какво да правя с нея и реших да протествам какво изтрабата, да видя колко дига. След което... Охо, защо не казахте така още там? Да ти гаднягите, сега ще ми... Това е лошо. Ще викаме пътна помощ. Да не тегли, защото го закъсахме и сега надявам се да ни дадат малко бензин, да стигнем до някоя бензиностанция. Пък в гаража имаше бензиностанция, но аз въобще не погледнах колко бензин имам, до там колко ще изхарча и продължих по пътя. Изчакваме да зареди. Ей, хората са ни дали малко гориво. Това не е истина. Как може? Има нещо чантички, новички, да са служили с тази шкода. Не само ли си като пари. Как може така едни гледала да не служи? Или такова гуми, чанти. Отзада нищо не мога да сложа. Стъл. Мога да ти променя, такъв да го направя. Така, ама така не ме кефи. Цвят по избор. Къде е този цвят по избор? Аз да знам случайно каква да е. Нещо вино, червеничко, нещо такова е такова. Е така. Предлагам да е нещо такова. Да сложим по-хубав цвят на... Все пак казвам шкода. Ай, че сме в града, още няма. Дълги фагове. Ще стигаме километри с тази хода. Аз знам колко километра съм и навъртял. 700 и нещо дори. Не знам също видя. Да, отидем да заедим, защото ще ни угасят пътя. От паркира тук. Май се редят тук на опашка. Някаква си представа, някаква си стоим. То с тази Скания е пуснал. Хубава си камиона, колата. Не знае защо.
И на бас, че след няма, сега ще видите. Гледайте сега. Оставащо гориво за 1889 км. Но тази шкода съм минал малко километри. Значи като имаме на предвид, че това са километри, ние да минаваме 382. Обаче като стана 282, ще ми свърши горивото. Това съм убеден, защото ни път така казах и по същия начин става. Ich komme aus Indertur. Дайте да спрям тази радиостанция, че е много шумна. Почва да говоря тук. Oh, some big boat. Точно май ще ме засича. Нещо такова ми се струва проблема, колкото количката пияница. Не бе! Нещо. Сега се изтреска някъде, не мога да се намери. Аз ще път, ако някой ме удари, където много е болит. Това в огън. Не, ще бъда. Ще бъда. И аз един път без да иска така ударих един, ама не беше без да иска. Нападнаха само за 3 дена. Въпреки че сега гледам да не го правиш. Там не много ще става. О, тези двата идват на съвмъщение. Там ми се струва. Аз ще го правя. И по това. Идва да караме. Там ще находи. Чува се зареждаме ли спакна. Хайде на следващата. Вече знам кога има следващата станция. Стигнахме почти 200, камерата не ме интересува вече. Защо си тук? Да го махна, да се помия само много. 200 км мисля, че направих. Ей, да се хода милата. 190, верно ли не мога да направим тази школа повече? О, ми е от 500 скоростите, може и да направим. Я се развиваме. 207 км направихме с шкодата. Нямаме някакви милиони. 216. 218. 220. 220. Шкодата просто е железно. 223. 4. Това беше много лошо. Караме тук да го правим 100%. Икона не мога да песна от първа. Това е малко лошичко. Аз ще карам на аварийки, защото с 30 км трябва да стигнем до сервиза. Поне там ни минава пътя, което е много добре. Так. Кола ще я премъчим, докато стигнем само. Добре. Тук може да зареда. Ще не знам какво ще има да виждам. Но пък ако я гъста не мога да запава после, така че директно всеки да... Какво си сега свиркал, не виждаш ли, че карам на аварийки?
Досадник. Теб ме тук да паркираме. Моля ти се, дай. Бегно ли бе? Сега не трябва да се скранзава пред хората тук. Искам да отидем до това. С 242 лева. За 5 км, няма и 5 км, 0,0 км, ми вземат 10 бона. Съм го чакал, честно казвам. Но, какво се прави? Майко, тази кола миличката. Тя явно нещо е било на 99%, аз за това съм я кагал и това... Сериозно, кола няма въздух. Това откъде го измисли? Кой го измисли това, че кола няма въздух? Това е адски тъпо нещо. Кола да няма въздух. Един хората с дистанция, аз ще стоя да дигам въздух. Така бе. Така е, искам да става моята политика. Това ще бъде хубаво. Тя следващия път така караме с 220. Тя така ще се наложи. Не пак, както. Тук ще паркирам, че трябва да стане. Добре. Багейки. Трябва тук. Тук. Ще разберем красавица. Много потегляме. Стигаме аварийки. Палиме машината. Пускаме ръчната спирачка, защото няма как да тръгнем на нея, но това е другото. Продължаваме с пътя си. Опа! И... да, погледам GPS. Мислих, че съм сгрешил пътя, ама то добре, че в школичките има... Майко! Подива ми на две гуми! Да гледам по пътя, къде има неравности или завой нещо такова, да не е да се излупваме. После трябва пак на и тези път да помощ. Че няма да разказвам втори път сам. Пък и тия, защом 240 ми десел там, представям, че тук сигурно ще е милиард нещо. Където няма какво да се прави. Хората няма откъде да си избиват парите и какво се прави. Предлагам да спрем да заредим. Ще не знам колко пари имаме. И последния път така си викам. Имаме доста гориво, имаме доста гориво.
видим това колко километра ни остава. 249, окей. Давно не бях играл тази игра. Много е спазвана. Често казвам, не знам кое точно ви е добавено. Бива си я, само че стачи в трапото. Ще става опасно в снега с 320. Тоест някакси тия гуми, те са направили само летни, малко гадничко да кажеш, нещо е намаляме място. Добре, почти пристигнахме, да се надяваме, защото горивото пак ще стане лошо. Вау, пак дигаме 210. А този път не искам удар. Той ще се каня. Май съм пил 2 ръки, като гледам как карам. Сега ако бях с истинска кола, да не бях жив. В такъв случай. Така би трябвало да се получи. О, мерсиват. Там благодарим, че се пусна. До 63 км. Бяха, обаче аз продължавам направо. Видяхте ли какви скоци правят с тази шкодичка? Представям си, че е BMW, защото също Шкодата не е лоша марка. В играта нещо не са направили марката както да е истинската. Аз до сега не съм се качвал в истинска Шкода, за да знам как изглежда в сравнение с тази. Докато се кача ще ги сравня. Защото мисля, че са еднакви. Като си я представя. Видяхте ли за колко малко време, кога заредихме, гледайте колко ми е горивото сега. Тези чистачки са като... Ой, стига! Няма червено. Кой ли е този град? Къде да знам? Написали пък табела. Те ни табела сте написали табела. И то нищо и... То къде ме засече преди това? Какво да прави това? Много лош човек беше. Какво го правим? Това е лош. Колко километра ми стах? 94. Много добре. Стигнах, значи. Обаче, пак ще се спрем, защото резервуарът е до половината.
Това беше... Ще спрем до тук. В следващия епизод ще продължим с карането за Виен и Братислава. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, натиснете лайк и коментирайте, ако има нещо лошо.